Като дете в света, Зейно. Погледни го. Мили Боже, сине. Сине. Много си хубав. Вижте го. Мъничък джентълмен. И то какъв? Не се ли гави, Керем? Остани чист поне за 2 минути. А аз как съм? Ти си по-голям джентълмен. Супер си. Момчето ми. Както разбираш, докато тичам нагоре-надолу, трябва да оставя магазина си в сигурни ръце. Защото той ще бъде основната ни база. Кемал, какво ще кажеш? Не знам, Зафер. Дали ще се справя? Искам само да водиш сметките. И какво? Защо да не се справиш? Какво толкова? Знам ли? Пипна ли нещо, то се разпада. Зафер, аз съм кръг. Това са глупости. Просто си преживял неприятности. Сега можеш да работиш спокойно. Аки чакаш дете? Животът е труден? Не знам, Зафер. Нека си помисля. Ще говоря и с Рухсар. Гледай по-ведро на нещата, Кемал. Ако си мислиш за лошото, то ще те намери. Вземи за пример мен. Не се кахаря. И без това сме на земята за кратко. Ще работим и ще се веселим. А и пари ще спечелим, бъди спокоен. Зетко, не е лесно. Вълнувам се. Вие, Сабиха Елмаз, съгласни ли сте да приемете Галиб Тюркер за свой законен съпруг? Да. Вие, Галиб Тюркер, съгласен ли сте да приемете Сабиха Елмаз за своя законна съпруга? Да. Свидетелите също ли са съгласни? Да. Като упълномощено лице на градската управа, ви обявявам за съпруг и съпруга. Честито! Заповядайте. Още веднъж поздравления. Заповядай. Чудесни сте. Най-накрая. Боже, Боже, Боже! Ще видите, ще почерпя с торта целия квартал. Виж, Реза, не искам да ти развалим настроението, но ти намери ли си квартира? И защо ми е да си търся? Чуй, ако се надяваш на мен, направо забрави. Чакаме дете и у нас няма място. Зюлфие, какво говори той? И аз не разбрах. Все едно не си го чул от мен, но в новата им къща нямало място за теб. Галиб така каза снощи на лодката.
Видя ли? Знаех си. Щом ми стане ведро на душата и веднага се случва нещо неприятно. Жалко. Раза, в такъв момент господин Галип се погрижи дори за госпожа Михрибан. Да за теб ли няма? Ти си част от инвентара в дома му. Още ли не си го разбрал? Господин Кемал се пошегува. Ядоса се. Я ме погледни. Хайде, желая ви щастие. Време е и ти да уловиш едно мишле. А това момиче... Отваряй си очите и гледай да не го изпуснеш. Просто приятелски съвет. Не знаеш какво говориш. Откачил си. Ти си полудял, Кемал. Сериозно ли? Ела сам, ела. Ела. Приближи се. Тъпанар. Браво. Чакай. Внимавай, Мемо. Срамота е. Не дей така. Срамота. Голям срам. Не дей, Мемо. Мемо? Ех бе, сине, ех бе. Виж го какво прави. Стига, престани. Наистина ли се оженихме, Събиха? Не сме. Остани в прегръдките ми завинаги. И аз искам да бъда с теб цял живот. Любов моя. Момченцето ми то. Чудесно е, нали, Кемал? Дано лошото е останало в миналото. Дай го на мен. А така. Синко, ти си станал голямо момче. Да не вземе да те ритне. Кемал, ще гушкаме ли нашето така? Не мрънкай. Казах да не се тича, нали? Виж. Отидоха дрехите. Чакай. Стой. Какво ще правим сега? Не съм тичал, тя ме блъсна. И тортата й се размаза върху мен. Да, бе, да. Тичаш като обезумял и ето го резултата.
Я да видя лицето. Добре, хубаво. Чакай. На здраве. На здраве, деца. Къде да отидем през медения месец? Ами, Да, знам. Не можеш да оставиш Керем. Добре, ще наема къща на остров. Ще вземам и децата. Дори Мемо и Верена могат да дойдат. Бързо се уча, нали? да, да. Нали казват, че на сватбите стават чудеса? Любов моя. На здраве, Рухсар. Трябва да свърша още нещо. Ще ми позволиш ли, съпруго моя? Разбира се, съпружи. Прекрасен ден. Поздравявам ви. Ти направи чудесно семейство. Благодаря. Верена, но и Мемо е част от това семейство. Ако не е до нас, ще ни липсва. Знам, но бях принудена, нали разбираш? Не намерих здрави основи, за да го оставя тук. Не усетих сигурност. Но вече може да имаш доверие. Ще бъде под моя покрив, заедно с брат си и сестра си. Ще му осигуря много щастлив живот. Мемо? Ела за малко. Чичо ти Галип ме пита нещо. Искам да знам твоето мнение. Мемо? Искаш ли да останеш тук и да живееш Чичо Галип? Ура! Супер! Наистина ли, Верена? Чудесно решение. Поздравявам те. Аз също смятам да се заселя тук, Кемал. Мемо, става с нас. Винаги си добре дошла. Не мога да повярвам. Че кой се страхува от Верена? И теб ще направим туркиня. Благодаря ти, Верена. Благодаря. Още веднъж честито. Благодаря. Какво става, Кемал? Няма да се връщам в Германия. Какво? Наистина ли? Много се радвам, Мемо. Благодарим ти. Хвърлям. Давай. Точно на място. Раза? Но как така? Обикновено момичетата го хващат. Защо скочи тогава? Зулфия, ти продължавай да спиш. Вземи го. Хайде, вземи го. Вземи го, Зулфие. Разай, Зулфие? Sevdamızın sonbaharı. Най-сетне си моя съпруга. Най-сетне си мой съпруг. Ne ayrılık ne de ölüm seni benden ayırmamalı. Sarı yapraklar düşer önce. Преводач Даниела Трифонова. Ролите озвучиха артистите Христина Ибришимова, Татяна Захова, Таня Димитрова, Илиян Пенев, Васил Бинев. Режисьор на дублажа Яна Янева. Техническа обработка Ars Digital Studio. Тон режисьор Михаил Михайлов. Kalp yüzünü dön